за Тони Калво. Той стига първи до топката, връща се Радослав Димитров да го пресреща. Тони Калво стреля, доста хубав удар и малко избяга фалца на Тони Калво. Не се получи, но хубава ситуация в 41-та минута. Мене, че трима защитника на Славия се върнаха много по-бързо, затвориха пространство пред... Касърски задържа и се опитва да изведе Тони Калво. 3-0 за Левски. Тони Калво в 78-та минута прави резултата класически в това дерби на стадион Славия. Класически в полза на Левски. Загатнаха Левски с тези някои добри комбинации, че има по-различен начин, след като Левски от 28-та минута остана с човек повече. Вижте от какъв ъгъл Тони Калво вкара гола. Според мен сериозна грешка на вратаря Кунчев. Удара му не бе силен, но отлична комбинация между Жуниньо и Калво. Удар на Калво и какъв гол! Какъв гол на Тони Калво! Брилянтно изпълнение на испанеца. Наистина рядко можем да видим такъв гол по българските терени. Можем да бъдем щастливи, че тази вечер виждаме много интересни моменти и красиви голове. Това беше истински шедьовър. Самото освобождаване на Калво беше много трудно. Начинът, по който той комбинира с Жуниньо, заслужава адмирации. Да видим на повторение. Пропускане на топката, веднага пас от страна на Жуниньо. А какво да кажем за завършващия удар на Калво? Красота. Нямаше какво да направи Стоян Колев. Имаше нужда матчът. Отборник Жуниньо с хубав пас към Калво. Той е непокрит в наказателното поле. Финт на испанеца, след това успя да... Позицията зад нападателя, естествено направи го срещу Черноморец. Сега обаче хубава атака на Левски. Извеждащо подаване към Тони Калво. Той преодолява вратаря, удара Калво и 1-0. Какво начало за Левски? Футболистите на Ясен Петров стигат до така желания бърз гол. Това беше желанието на Ясен Петров и неговите играчи. Го постигнаха. Прекрасно подаване на Гаджев. Никаква засада. Измъкна се от защитата на домакините. Тони Калво. И с лек рикошет топката попадна в мрежата на Мирослав Григоров. Втора минута Левски повежда с 1-0. Мечтано начало за тима от София. Продължителен рейд на Калво. Поредица от фитове и това е Дуспа. Зад топката Тони Калво. Елегантен удар и 4-1. Нов гол за Тони Калво. Левски взима своето на стадион Калиакра. Но въпреки тези 4 гола, победата не идва никак лесно. Камерите следят главния трефер. Още веднъж ситуацията. Подложи крак футболист на Калиакра. А за пореден път Стефан Спасов беше на около метър от... Кристовал Рамос трябваше да пробяга на спринт сериозно разстояние, за да изчисти топката. Левски обаче може да вкара трети гол само за 12 минути. Жуниньо повежда дълго топката, решава да не стреля, подава и това ще бъде 3-0 за Левски. 14 минути гол в фиеста на стадион Раковски в Севлиево. Жуниньо реши да не вкарва хетрика, подаде на Тони Калво. И най-добрите пожелания на Левски най-вероятно се сбъдват в момента, защото за 14 минути разгрома за Видим Раковски вече е пълен. Всички двубои, които се играят в този част, се играят при резултат 0-0 вече 14 минути. Струва ми се, че трябва да бъдем доволни, че точно в този момент хванахме една поредица от силни атаки на Левски и поредица от безумни грешки в отбраната на Видима. Като тази нямаше как и да има засада още в началото, защото Жуниньо получи подаване още в своята половина. Пробяга почти 40 метра преди да комбинира. Тони Калво, добър пас към испанеца в лявата зона. Той демонстрира бързината на своите крака. Останал в страни от малък